тоги като разрушител, каквато е и професията му. Тази вечер ще имаме възможност да го видим и като творец. Всички тези прекрасни близо 60 платна са негово дело и са рисувани специално за откриване на изложбата му в Търговище. Той, мога да кажа, че е един от най-влюбените в пейзажа художници, който, така както му е работата много мъжка и много силова, пред природата е просто на колене. Той я разбира, той я усеща и бих казала дори, че малко ревнувам от тази изложба и ви завиждам много, защото моята галерия не е толкова голяма, действително, но никога Огин не е подготвил толкова много и толкова спиращи дъха картини. Но с годините аз виждам как Огин вече отпусна много ръката си. За него изографистването на пейзажа е минало в една друга степен, когато той свободно излива своята любов. Поляна някъде с цветя или една гора с една мека, топла атмосфера, това нещо за мен, нали, има много енергия в този пейзаж и той пръска енергия, ако, нали, съм успял да го постигна как трябва да го направим. Смятам всяка година вече да има изява в Търговище. Диди е главният виновник, нали, за това съберем всичките приятели и колеги тук тази вечер, което много съм благодарен и аз. Нали? Тя е от Търговище. Най-ценното, което получих, нали? За мен.